През тази година предстоят, знаете, местни избори. То се личи и по заседанията на Общинския съвет. Всички започнаха изведнъж да стават различни. И това в крайна сметка се личи кой е истински и кой наистина мисли за доброто на града, за предложенията, които се правят към Общинския съвет включително. Аз смятам, че за всичките три мандата, ако върнем назад, не може да се открие нито едно, нито лобистко, нито решение, което да е взето в противовес на интересите на общината. Включително и вчера това, което се говори за на сесията и сега и всеки се опитва да прави политика за соларните панели, и това е политика, която върви в момента в цяла България. В една община Чирпан направи голям соларен парк. Разбирате ли? А ние месеци не можем в Общинския съвет да вземем решение, от което общината ще взема пари. И понеже на вас медиите много малко ви обясняват по това, което се предлага, само ще ви кажа, че една от фирмите предлага да дава минимална сума по 1 милион лева на община Стара Загора. Без ние да правим абсолютно нищо, само си даваме терен. 1 милион лева на година, което, представете си, в един срок от 35 години означава, че тия хора ще дадат 35 милиона лева на общината. Без общината да направи абсолютно нищо. И ние се чудим с месеци как да отложим, да не вземем такова решение. Поред вас нормално ли? Общината да се отказва от приходи. Сега се събират 4-5 вече фирми, има, които искат да се надават, да дадат по-добри условия, за да вземат тези терени. И какво лошо има в това? И нали за това се борихме, аз съм бил малък, ама да се бори обществото, да има демокрация, да има частна инициатива. От кога частната инициатива стана лоша дума? За всичко, което се прави, тези хора използват и съжалявам, но десните партии станаха леви партии. Защото всичко, което се говори като тези, по-скоро прилича на лявото пространство. Защото те казват, дайте си пазим общински. Тия общински имоти стоят с десетки години, никой не ги стопанисва, никой не ги иска. И другото, което е, може ли политиката на десните партии в национален мащаб да бъде в посока насърчаване на ВЕИ, а на местно ниво, местните им организации да са против това нещо. Ами аз съм консултативния съвет по зелената сделка и нали, когато разговаряхме, министър Сандов дори каза, ние ще направим още по-облегчени процедурите, за да могат да се изграждат ВЕИ-та в България, защото това е бъдещето, това е зелената енергия, нали за това говорим. А нашите общински съветници, включително от десния сектор, спират всичко това. Как да го обясним? Че има разлика между това, което национално ниво нали, правят тези партии и съответно на местно ниво е различно. Освен да го обясня с изборите, друг начин няма как да. На мен поне не идва друг помисъл. Как ние ще се откажем от приходи, които идват компании, ни предлагат. Ние искаме да вдигаме данъци. Минималната работна заплата става 780 лева тази година. Пак се вдига. Горивата са по-скъпи. Значи, че всички консумативи са по-скъпи храни и така нататък. Така, Общинския съвет каза, ние няма да вдигаме такси и данъци. Това им било политиката, които са обещали на избирателите си. Добре, само че при положение, че разходната част на бюджета се увеличава от всички тези пера всяка година, аз ги питам утре, ако спечелят избори, как ще управляват? Какво ще направят за града? Мога да ви кажа, нищо. Нищо няма да направя. Защото управление се прави с логични стъпки и се обяснява на хората защо и кое и кога и как. А те, дори в момента, когато не искаме да дигаме данъци, окей, ние се съгласихме. Виждате, че групата на ГЕРБ на практика е заложник в този мандат на нежеланието за реформи и всичко останало в останалите партии. Но, какво им предложих тогава аз. Окей, като не искате да имаме данъци, дайте поне да уважаваме частната инициатива, да я подкрепим и да вкараме пари в бюджета. Защото това не е моята община. Аз съм кмет до време. Но след това, нали всички граждани искат да имат добри услуги, искат да имат улици, искат да имат тротуари, искат да имат благоустрояване. Без пари как ще стане това нещо? Няма как. Сега чувам, че някой предлага да строим соларни централи, хубаво, само да се намерят ресурси откъде.
Откъде и говорят за колко мегавата и така, но това струва много пари, това струва 20-30 милиона кредити. Съгласни ли са хората да се поемат кредити, да се построят сега централи? Знаем ли каква ще бъде цената след 5-10 години, да не стане така? Така че в момента това, което е разумното да се направи, е да се използва частната инициатива и общината да прибира пари без да прави абсолютно нищо. Всяка година бюджета ще влизат и то за земи, които никога не са били ползвани и към тях няма интерес. Това е само вметка в страни, за да разберете в каква ситуация се намираме от няколко месеца. Че просто предизборната кампания, като че ли толкова две години избори, промени хората. Просто ги промени да не взимат рационални и разумни решения. Всеки гледа от неговата камбанария как да използва дадена тема, за да може да се вдига предизборно нещо или така нататък. Или за такса смет, в която трябваше да се приеме. Видяхте, че много съветници се изказаха, че ни приемали там и... Вътре знаете ли какво пише в план сметката? Това са по обществена поръчка средствата, които плащаме на фирмата за почистване, които не са вдигани от... значи по времето на кмета преди мен, общината плащаше повече за сметоизвозване, отколкото след това, защото ние направихме обществена поръчка и намалихме цените. Тоест, едното перо е това. Следващото перо, разбира се, е общинските служители, които са назначени в чистотата. Ние не можем да ги освободим. След това са отчисленията, които плащаме, което плащаме за сепариране, за депо и така нататък. Това са все разходи, които никой не може и сега и нов кмет да дойде, който и да дойде, не може да ги промени тези разходи. Обаче тези хора в общинския съвет гласуват против план сметката. Един е искал да създава общинско предприятие, ма нали пак за това трябват пари. Трябва да се купят камиони, трябва да се купят контейнери, трябва да има оборотни пари, за да се работи това предприятие. С какво ще разплаща, ако няма оборотни пари? Това е като всяка една друга фирма. Съответно, трябва да... техниката е скъпа. Ние сме проверяли колко това ще струва. Няколко милиона само трябва да се вложат, за да се направи такова нещо. И каква е гаранцията, че като стане общинска фирма, че ще плащаме по-малко? Най-добрият начин за едно дясно управление, защото аз на колегите винаги го напомням и на вас ще го кажа. Ние сме дясно управление. Ние смятаме, че конкуренцията е това, което дава най-добрия резултат –